Искам нещо да ти кажа, как да го изкажа, в главата ми е малко разбавено. Искам само да ти кажа теро-еро. Искам нещо да ти кажа, как да го изкажа, в главата ми е малко разбавено. Искам само да ти кажа теро-еро. И тук мила нещо да ти кажа, да се опитам ясно да разкажа. Светофара ми главата дава на червено, него ден опитвам да ти кажа теро-еро. Мисля ми се върти в главата, да си поговорим дома за живота от нещата. За нещата от живота имах предвид, стига да разгледате се късъл като пик. Искам нещо да ти кажа, как да го изкажа, в главата ми е малко разгубено. Искам само да ти кажа теро-еро. Искам нещо да ти кажа, как да го изкажа, в главата ми е малко разгубено. Искам само да ти кажа теро-еро. Бях се оказа формата на си като араби, жаля с устата си вода от крик от смех. Правя ръче изработка от камион, нека всех не разбрах глей как пачно представя от темата. Става дума за това, нека се тук по полената. А до пеля вечерта започва много яко да се чува. Главата си като пътя само да се изчува. Нека още види си попаднал, започва да се чува. Кой вярна, че довярва да се пита, че умува. Това, което опитвам да ти кажа, според всъщност е теро-еро. Искам нещо да ти кажа, как да го изкажа, в главата ми е малко разгубено. Искам само да ти кажа теро-еро. Искам нещо да ти кажа, как да го изкажа, в главата ми е малко разгубено. Искам само да ти кажа теро-еро. Лъжа ми не вервам колко си забавна. Мислим си за теб като твой да ти поздравна. Много искам да те снимам на морето. Как носиш сладолет ванило за детето. Само че това ли е друг въпрос. Въпросея теми, аз съм малко по-ново. Ти си много енергично, косметична, алергична, екзотична, по-провери нетипична. Ето пак вършите от свети. Ето тук не гониш от свети. На небето има облачи подкова. Нека да пропеем ала пугачова. Милион малък роз. Излъкна билици. Кто влюблен и сериоз. Искам нещо да ти кажа, как да го изкажа, в главата ми е малко разгубено. Искам само да ти кажа теро-еро. Искам нещо да ти кажа, как да го изкажа, в главата ми е малко разгубено. Искам само да ти кажа теро-еро. Искам нещо да ти кажа, как да го изкажа, в главата ми е малко разгубено. Искам само да ти кажа теро-еро. Искам нещо да ти кажа, как да го изкажа, в главата ми е малко разгубено. Искам само да ти кажа теро-еро. Ей, Мица! Аре, макака, карай! Под червено, къде ще караш? Мотото сега, къде ще караш? А така, цекня!
застане някъде, бе, олигофрен. Какво стоиш по средата? Ама докато карам не говоря. Уважаеми, тук четене в статия, че дни преди старта на Олимпийските игри български проститутки също се подготвят да заминат за Сочи. Демек, приятели, български проститутки отиват в командировка в Сочи, обаче не като зрителки, а на работа, разбира се. Информацията, че български проститутки на любо ще търсят късмета си в Сочи, буквално взриви нета. Според някои те отиват там сами, според други за тази идея стоят сутеньори с идея за печалба, естествено. Една от най-старите проститутки в България обаче е на друго мнение. Тя смята, че едно такова заминаване е много трудно за осъществяване поради ред причини. Има нужда от виза, от наемане на апартамент, където да пребиваваш и естествено разходите за пътуването, които трябва да се оправдаят. И така кратка справка в нета показва, че на българските проститутки ще им е нужен доста сериозен бюджет, за да отидат в Сочи и не е много ясно, че ще го избият на място. За самолетен билет те ще трябва да похарчат средно 1400 лева. А най-ефтината нощувка в Олимпийския град ще струва 90 кинта. А простата сметка и логика водят Рени Иванова до извода, че дори български момичета да заминат за Сочи, те ще са по-скоро тип луксозни компаньонки за 200 до 500 евро на нощ, отколкото момичета, които работят на улицата. Освен, че няма да заминат за Сочи, обикновените български проститутки се оплакват и от криза в бранша. Да, въобще...